И здравейте, хора! Днес ще играем на UEFA Шампионска лига в EAFC 24. Разбира се, ще изберем най-добрият отбор Реал Мадрид и ще започнем. Това начало. Там. Първа игра, матч Day 1 срещу Наполи футболен клуб. Нека да започваме. Сигурен съм, че ще ги видим. Скоро ще започна да снимам на Brawl Stars. Просто защото видях, че е много известна. И мисля да започна да снимам на мощно. Аз предвидя се Brawl Stars да играем, да говорим за купа и си да играем. Добре играят. Всъщност има шанс да не ги бием. Давай, Вини. Давай. Оп. Съжалявам за това, просто не съм си взел ваучери, така изглежда почти винаги. Каква главичка ще да направим? Да знаете, в клипа ще има много да излиза това нещо. Просто защото не съм си купил ваучер от дълго време. И излиза по този начин. Сега дай, би Белингъм. О, какъв хубав гол, но засада! Да, видях я току-що. Добре. Браво. Уф. Родриго, цак, Чуаменди и бим. Подаваме по-скоро. И аз бим. О, давай. Не, Белингъм. Не. Скоба от легендата. Легендата Родриго. 33-та минута. Такава скоба. Красота. Така. Биби! Не. Колко съм прошък. Знам какво прави. Или по-скоро не знам какво. Там. Добре. Минат ли линията съм доста зле. А не, добре. Линия. Какво стана? Half time. Първо по време мина. Дори с 2 минути плюс. Карвахал. Бум! Не. Не можах да мина по-пич. Браво, Родриго.
Браво, добре я фана, добре я фана. От Карвахал добър пас беше. Аре, някой напред. Да! Не! Би! Много сила, много сила. Не можа да я наточи много добре. Влиза Модрич. Дали Модрич, този велик играч, ще може да ни помогне на отбора още. То се знае, че ще ги бием, де. Защото става малко време. Не е чак много малко, но нямат много успешни нападения. Цак, е там. Давай, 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 Вини! Исках Вини да направи задна ножица, но не стана. Много засада. Да. Извинявам се за забиването. Както сте видяли, ако сте видяли, пуснах клип, в който показвам как ми се пада Зико. Зико 94. Той по-скоро не ми се пада, ами го има като в играта предизвикателство и като минеш предизвикателството го вземаш. По този начин го взех. Добре, добре, добре. Давай. Давай, давай, давай. Вини, бе, Вини. Можеше много добре да вкараш този гол. Но не можа. Там. Центрирам на Белингам. О, Белингол! Белингол! 89-та минута. Една минута преди края. Белингам карва първият си гол в Шампионската лига. Красота. Не знам как селебрейтна. Дали селебрейтна както селебрейтва в реалния живот, не съм сигурен, но видях, че селебрейтна някак си. Мисля, че плана на земята, не съм сигурен. Не! Кварацхелия е много добър играч, но не може да се сравнява с играчите на Реал Мадрид. Защото клипът ще е много къс. Ще изиграем още един матч, за да стане малко по-дълъг, защото 7 минути много е късо. Я да видим. Shots on goal. 0 пъти са ударили към вратата, 0 гола. 5 пъти, 3 успешни. Не съм сигурен точно какво е това. 58 позиция. Техните пасове не са били по-добри. Не знам. Но Родриго и Белингам. Няма да гледам голите им, за да не се бавим. Аз ги видях на това. Фотографии. Да, сега ще играем просто Онион Берлин. И тях ще ги бим. Всички ги списаме в това Реал Мадрид. Най-добрият отбор. Доколкото знам, от на Реал Мадрид, мисля, че взеха вече Килиан Мбапе и скоро. Мисля, че в другия сезон, за това ще започна да играят. И мисля, че имам много да не говоря. Ако това сме напредна, гледах всичко. Те се казват със себе. Но вижте. Бях казвам, че не би трябвало да бъде. Влиза лилавият картон, който се израдва за повече от 10 секунди на гола, си получава този лилав картон и е наказан за 9 мача. Това е много нещо. И за мен е тъпо, но който го е измислил, аз му казвам евала. Направо е много умен. Но
Да, според мен е тъпо. Поне, добре, да го сложат, защото наистина се отнема време от играта, когато се лебрейтват играчите. Да го сложат обаче да е някакво наказание 1, 2, 3 мача макс. 3 мача макс. 5 мача. Това са много, много, много мачове. 10 пъти по 5, 50 мача пропуска. Това е много нещо. Според мен това е много голяма грешка. Надявам се да си променят мнението и да го махнат, да не го включват. Родриго, какъв гол щеш да направиш? Да не го включват в игра, защото това е тъпо за мен. За мен е тъпо. Давай! Ау! Давай, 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 давай! О! Не! Не! Ще изкарвам вратаря, ако трябва, но... Няма. Да ми вкарат. Няма да допусна това нещо. Минаваме. Родриго! Би! Родриго! Първо програма. 41 минута. Първи гол. Нека да видим, че направили повече голове за сега. Всички голове, които сме вкарвали, ще е един, са на Родриго. Два са на Родриго и един на Белингам. Нека да видим Винис Джуниор, Белингам ще вкарат ли голове. В смисъл, Белингам е вкарал, но ще вкара ли Белингам още? What? Това беше много тъпо. Някой път имам чувство, че играта е нечестна. Че са базика сме буквално. Давай, Вини. Вини. Гол. Вини, бе, брат. Какво направи? Такъв шанс имаше да вкараш като Белингам гол. Да изравниш Белингам. Да имаш шанс за втори. Да си като Родриго. Но не успя. В реалния живот са добри. Не са както в играта. А и тези карти не са им някакви много добри карти. Те са такива. Златните им карти, ако не се бъркам. Затова Родриго 85. Не са някакви буснатите им карти. В смисъл, знам, че буснатите им карти са добри. И да. Така, не. Искам да влиза на място на Вини Джуниор някакъв Джузел. Аз го знам кой е Джузел. Кой беше това? Белингам. Браво, Белингам. Наточи вратата, но вратарят е добър. Видях горе как се пласна на земята. И стана смешно. Би! Щеш да спъне. Родриго отново. Страхотните си удари. Няма да ти стане номера, братле. Няма. Така, Белингам. Там. Камавинга. Камавинга. Ако забива играта, съжалявам, просто... И ако качеството на играта не е много добро, това не е, защото е фалшива, както някои хора казват, а е защото просто телефона ми е скапан. Не ми дава да я включа на по-доброто качество. Давай, Камавинга! Камавинга! Не. Обаче то много добре не ми е нищо. Оп, много излезе това. Аз ви казах, че излиза през епизода. И край на вторият матч. Нека да видим колко време. И край на вторият матч.
Нека да видим колко добре съм играл. Pass accuracy 93. Position 55. Shots on goal 7-5. 1-0. В следващия може би на купа или в последващия път, не съм сигурен, ще продължим пътето към спечелването на Шампионската лига. Сигурен съм, че ще успеем. Мисъл, лесно съм и сега, вижте, водя ги тук 3 или 2 или на 0, на другото пак беше 1 или 2 на 0. От цяло ще ги скъсам, то се знае. Бай-бай и до следващия път!